Званието почетен гражданин на Русе тази година ще бъде връчено на четирима заслужили русенци. Едната от тях се връчва посмъртно, едното от званията, знаете, на доктор Граматиков. Останалите лица, които ще бъдат призвани да приемат почетното звание на Русе, са професор Христо Белоев, професор Владимир Витков и господин Патриков. Тъй като закрилник и покровител на нашия град е Свети Георги, основните чествания на 6 май ще започнат с празнична света литургия, отслужена от негово високо преосвещенство русенският митрополит Наум в храма Свети Георги. Обичайно в 11 часа и 30 минути пред паметника на загиналите в Сръбско-българската война ще се проведе и тържествената церемония по повод Деня на храбростта и българската армия. Сред акцентите в програмата е празничният концерт, спектакъл на фолклорен танцов театър Найден Киров. Една историческа разходка, а именно от Урчук до Руси се казва концерта, който така красноречиво показва нашите намерения. И по-специално сме акцентирали, освен фолклора, естествено, който представяме, по-специално сме акцентирали на пристанището Дунава, което е едно свързващо звено на града с Западна Европа. Програмата по случай празника на Русе ще завърши с концерт на Мария Илиева и Любо Киров на площада пред общината, а при лошо време в доходното здание.